И здравейте на всички, аз съм Кристиян и днес ще направя един епизод на Clash Royale, в който ще играем Mega Minion Challenge. Аз между другото направих една победа и той се спуснах се да играя, трябваше да заснема и нея, но ето сега ще ви я покажа. Победихме тук с 1-0, тъкмо ще видите и декът какъв е. И гледайте! И ето, както виждате, победихме, но ако имаше още 5-10 секунди, той ще на 100% да ме вземе тауъра. Така, и ето го декът, да го видите като цяло. Той се състои естествено от задължително Мега Миньон, Миньор, Принцес, Найтвич, Голем, Бандит, Айс Wizard и Електро Wizard. Направих този дек, понеже знам, че в момента Голем и Найтвич дековете са най-популярните според мен декове в играта. И нека да продължим да играем, да видим колко победи ще направим. И съответно колко Мега Миньона ще вземем. Така, тук пускаме Голем от дясната страна. И чакам за Найтвич. Той има Executioner, което е доста лошо. Има и Спарки. Вау. Според мен в днешно време никой не използва Спаркито. Но ето, че има хора, които го правят. Обаче аз имам Електро Wizard, който контрирва перфектно Спаркито. Тук ще пусна една принцеса отзад. Той ме пуска лок, аз ще пусна бандит. И сега само събирам за Електро Wizard и Спаркито е тотално разрушено. Ето го и него. И тук Електро Wizard на 1000% ще вземе Спаркито. За сега горе-долу нещата са равностойни. Горе леко го водим. Той пуска гигант, което не ми харесва. Тези декове, между другото, ги знам. Giant е зад него на 99% с Спарки. Да, ето, прави го. Аз пускам Найтвич, Мега Миньон за дефенс. Трябва да сайкълна до Електро Wizard. Ето чак къде е той. Сега бързо трябва да събера 4 еликсир. Иначе не. И без него ще се справим. Няма смисъл да го слагам, но сега пускаме тук един миньор. Прави някакво количество демидж. Но между другото доста добре се получи горе. Оставихме на 1100 тауъра,
а нашата е на 2060. Тук пускаме един голем и той пуска гигант, значи сигурно ще сложи зад него спарки. Екзекюшънър, да, и зад него спарки. Обаче аз ще ръшна от другата страна. Не знам. И ето го спаркито е тук. Така, тук слагаме Electro Wizard. За Nick Defense. О, вижте отново какво се получи. Взехме му кулата отново. Перфектно. И отдясно кулата му е долу. О, невероятно. Направо невероятно. Супер. Супер просто. И отново и отдясно направо беше тотално размазан този. И сега ще сложа някакви карти колко за дефенс. Ако пусне нещо. Но край. Победа. Значи много съм доволен. Взехме го хем отново, хем отдясно. С един бърз пуш го направо го направихме на... Не знам какво, но го сипахме. Good game, все пак. Така, втора победа. И взимаме 5 мега миниона, което е найс. Така, ето, взимаме ги точно сега. Ще мога и да си ги апгрейдна, като събера повече голд, защото в момента имам само 158. Но да продължаваме в следващата битка, не знам, да не стигнем 6 победи. Така. Имаме голем, което е хубаво. Така. Пускаме го. И сега чакаме еликсир, за да пуснем другите карта помпичка, което не ми харесва. Опс, сори. Така, пускаме Nightwitch зад него. Сега ще събера. Ще мога ли да съберя може би 8 или 9. Не, пускам тук миньора. И зад него принцесата. Бързо ми трябва. Отзад. Така, за сега добре се получава с принцесата отзад. Nightwitchката е все още жива. И ето, тауърът е наш. Хора, казвам ви, може да го пробвате и вие този дек. Много е добър. Поне според мен няма да се женат. Така, пускаме тук Electro Wizard да помогне на Ice Wizard. Той слага втора помпичка, което е много гадно. Аз пускам тук един гол Nightwitch с един миньор. Опс, извинявайте за звукът. Така, ето тук може би се получи нещо много яко. И няма какво повече да направи. Победа. Да. Good game. Well played. Много добра игра. Но просто този дек е страшно добър. Ето, вие сами виждате. 3 победи. Така, да се втурваме към следващата битка. Имаме голем, което е много добре. И след него веднага Nightwitch, което е супер. Така, ето, пускаме голема. И сега събираме еликсир. Така. За сега той само се губи еликсира, нищо не предприема. Опет, да, слага Electro Wizard. Обаче сега, ако мога да събера 6 еликсир, ще е много яко. Така, пускаме бандитката. О, и той има бандитка. Така. Отзад принцесата. Да си върши работата там. Това хил... О, той се използва тук хил спела доста глупаво според мен. И това му костваше тауъра. Аз веднага пускам тук един миньор горе, който ще се справи много добре с тази принцеса. Така. Ами супер се получава, идеално. Така, той пуска бандитка, аз смятам да пусна Electro Wizard. О, тук имаме Lumberjack. Така, Nightwitch. Може би ще се справи. Така, да, ето, справя се. Така, смятам да пусна една бандитка пред нея. Така, сега Мега Минион ще умре. Тук тауърът му остава на 800, което е много добре. Пускам един миньор. Там. Той... Какво правиш? Той въобще обаче не знае как да използва хил спела. Не знам защо го е сложил. Така, тук слагаме принцеса и Мега Минион.
И се защитаваме перфектно. Сега тук слагаме една бандитка. Тауърът му остана на 415, което е много добре. И ето, играта е наша победа. Супер! Направо идеален дек. Пробвайте го. Няма да съжалявате според мен, но го пробвайте. 4 победи направихме. Аз вече да загубя 3 пъти съм много доволен от мачовете, които направих. Взехме 15 мега миниона. Така да започваме 5-та битка. Така. Може да сложим ето така една принцеса и да чакаме за гонем. Обаче сега тук нямаме Nightwitch, който... О, ето! И той има голем. И ето сега. Ако не сложи Nightwitch-ката, тана. Поне 60% е варианта да я сложа. Ма аз играя... не. Това не беше хич добра идея. Не. Така. Ето и той използва Nightwitch. Аз какво ви казах. Така. Там големът се бори сам. Сега да мислим как ще се защитим обаче. Защото и от двете страни е доста лоша работата. О, не, той тук не смаза. Между другото, той не смаза тук. Да, ето тауърът е негов, good game. Well played, наистина. И ето, аз ви казвам, но доста е добър този дек, ето той използва даже и Witch. Но ще ме бие. Надявам се да не е един, но така си мисля, като гледам какво се случва. Така сега събираме еликсир. Той ни остави King Tower на 1500, който е много тъпо. Така пускаме бандитка отзад. Той отново пуска големи отново и може би този път вече ще сложи Nightwitch-ът отзад. Но аз както винаги съм all in. Не. Electro Wizard. Добре, обаче ето тук сега. Ето става инфарктно. Той не взима онзи тауър и край. Ето тук слага мега минион. И направо ни съсипва. Хем се защитава, хем не взима другия тауър. Сега може да ми вземе и King Тауъра. Много не. Ето тук загубихме. Но ето както виждате от голем дек. Good game, well played. Наистина добър играч беше. Но ето виждате отново голем с Nightwitch дек. Те са ви казвам много популярни. Ето е първата ми загуба. Въобще не се очудвам на 4 победи. Е нормално. Така. Тук пускам принцесата. Дано и той между другото да няма голем, защото така има Ice Wizard. И аз ще пусна моят Ice Wizard. Така. Има фурна. Не, това ще ми спира голема тотално. Не. Тук не познах обаче. Много лошо. Не. Много лоша работа тук. Но ръшваме с този дек. Да видим какво ще стане. Така, правим му сериозно количество демидж, което е супер. Тук хубавото е, че започна да бие по миньора и Ice Wizard ще се направи демидж. О, той има Inferno Дракон, аз ще пусна един мега минион и Ice Wizard. Он си десният тауър му е долу на 100% директно. Така ето перфектното контриране за Спарки, Inferno Tower и Inferno Дракон. За други не се сещам. Но ето и тауърът е наш. Да, ето. Готово, супер. Сега пускаме един Nightwitch. Той пуска лок. Аз пускам бандит. Да видим Nightwitch дали ще стигне до тауъра и ще удари. Да. Много добре. Тук той пуска Fireball, за да се защити от пушатни. Естествено това му беше единствената опция. Освен ако няма от други карти. Така, сега пускаме Ice Wizard отзад. И може би по-напред ще сложим принцеса и голем. Големът. Давай. Добре, успяхме да сложим голема.
веднага след него слагаме принцесата, обаче ето това не го. Не, ето, перфектно става. Ето всичко контрирахме. И Инферно Тауър, и посет Инферно Дракона. Тауърът му остана 1500. Аз пускам миньор и пускам един Найтвич, за да се опитам да го 3 крауна. Пускам му една принцеса. Ще успеем ли да го 3 краунем? Да, очевидно да. Добре, good game, well played. Добър играч беше, въпреки че ми направи около 100-200 демичи само на единият тауър. И ето сега, ако можем да направим и 6-та победа, ще е направо невероятно. Ще е много добре. Така, и да видим какво ще се случи в този матч. Така. Пускаме естествено голем отзад. Той пуска мега миньон. Аз смятам да пусна Найтвичът и да събера малко по-бързо еликсир за принцесата, защото сега очевидно ще ми трябва. О, Инферно. Не. Не. Това направо ми спира всичко. Тук може би ще загубя. С Инферно Тауър не мога да играя срещу него. Направо е ужас. Така, тук пускам миньора, за да убием Уизарда. Тук той пуска Хок Райдер, аз пускам бандит, за да се защитим. Той запва. Доста демидж ни направи на тауъра. Обаче вече знам, че има Инферно Тауър и като пусна голема зад него, естествено ще сложа Електро Уизарда, за да може да контрираме Инферно Тауъра перфектно. Тъй, че може би пушът ми ще се състои, ще го направя т.е. в овертайма, за да може да съберам по-бързо еликсири, да пусна голем Електро Уизард, Найтвич и може би принцес. Така, тук Айс Уизарда ще направи около 100-150 демидж, 200 може би. Не знам, така, нямам друга опция, пускам си голема. Така, но сега задължително слагам електрото отзад. Така, той пуска Гоблин Хът, което ще ме изнерви допълнително. Така, сега се чудя какво да пусна, но може би ще пусна Найтвичката. Вече да слага Инферно Тауър. Той е тотално контриран от Електро Уизарда, тъй че ето това ми изглежда доста обещаващо. И да, тауърът е наш. Тук взимаме и този тауър. Към бандит. Пускам още един електро. Така, още една принцеса, 2 принцеси пускам. И ето, победа! Много съм доволен от това челендж. Направихме 6 победи с една загуба, което е перфектно. И много ме кефи това нещо. Така, ето го, ако искате да видите декът. Опс, взимаме си тук първо 15 миниона и отваряме 600 голд, 3 Royal Giant, 2 Goblin Hut и 18 бомбара. Така, тук ще отворим този краун 6. 3 джема, 18 айспирата, 3 мини пеки, 4 хок райдера и 39 фар спирита. Ето го декът. В ляво на вашите екрани на битките. Така, ще ви го кажа. Той е мега миньон. Естествено, то без мега миньон няма как да е, но миньор, принцес, Найтвич, голем, бандит, Айс Уизард и Електро Уизард. И надявам се толкова да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да дадете по един лайк и да се абонирате за канала. Аз бях Кристиан и чао!